нали, реших малко да потичам, да се опитам да потичам. И стигнах до тази част на плажа, която още не е толкова застроена. И там строят нещо. Сигурно някой хотел ще има. Иначе на там, където е нашия, изглежда доста по-добре и по-чистено. Камили също се разхожда по плажа. Ето го хотела. Ето го и нашия плаж. Сега ще ви покажа част от хотела. Това е единия басейн. Няма никой, не е чак толкова късно, но явно заради времето всички са се прибрали. Ето го иначе хотелчето. Готина е. Не помня как се казва, ще го изпиша някъде. Ето и другия басейн. Един от двата е с морска вода. Не знам кой. А това е лобито на хотел. Археологов. Это земля веками. Пристигнахме в Ел Джем. Сега ще ходим в амфитеатъра. Този град е град на контрабандистите. Много прилича на Колизеума в Италия. Този амфитеатър е третия по големина в света. Существовало ни одной метеостанции. И считалось, что на поселок, который называется Матмата, а это новая Матмата. Это момент, когда пророк Мухаммед начал свое путешествие из Мекки. Открываются, вы сейчас будете видеть, вот они начинаются, эти пещеры, в которых живут перцы. Налево, на горе, большими буквами название поселка Матмата. А под горой на 3 языках слова «добрый дошли». Мархаба бикум, bienvenue, welcome. Вот это и есть тот самый берберский Холливуд. Ще ядем сега. Спряхме тук да пробваме някакъв традиционен хляб. Ето това е хляба.
висока такава панорамна гледка. Това селце ей там е построено върху пещери и на всеки 5 години се руши и пак си го градят наново. Така дойдохме, уважаеми гости, влизаме. В дясно веднага са тоалетните. Сега с тези джипове ще ни возят в пустинята. Ти гледай как си ходи. Хора, на такъв вятър ни духа тези 2 дена в Сахара. Хванахме някаква пустинна буря. Аз се отказах даже АТВ да карам. Нещо стана. Аз се отказах да карам АТВ-то. Беше ужасно. Има пясък в косата, в очите, в устата, на места, на които трябва да има пясък. И сега сме в Кайлан да си пазаруваме някакви неща. Това ни е последната спирка и се прибираме към Хамамет. Добре, хора, да ви видим малко за ситуацията, защото май не стана много ясно. На почивка съм с нашите и с семейни приятели в Тунис. И всъщност с част от компанията решихме да си организираме такава екскурзия до Сахара. Аз реално за това най-много се вълнувах, защото вече съм била в пустинята, само че в Марокко преди няколко години с едни приятели и тогава много ми хареса. Исках пак. И другото, за което също много се вълнувах, е, че имаше опция за каране на АТВ. Много исках да карам АТВ, представих си го много яко. Обаче имахме късмета да оцелим пустинна буря, точно като бяхме на Камили. Той сега продължава да духа. Аз малко се разболявам на почивка, супер. Тук като погледна сега и се едно съм в Китен, примерно, Приморско. Днеска пак е някакъв кофти ден. И реших да се разходя тук до близките магазинчета до хотела,
да видя какво има да разгледам. Такси ми вика с колело. Къде ще ме качиш? Та ще се разходя малко. Майка ми малко се беше притеснила, че тръгвам сама. Обаче съм с мръсна коса, пъпка. Няма страшно, никой няма да ме открадне. Ще разгледам, евентуално да си купя нещо. И така. Една домашна камилка. А пък всъщност и това е хотела. Не съм изобщо отдалече. Нещо интересно наше. Намерих един супермаркет и си взех един Доритос. Доритоса си го взех най-вече, защото беше 4,50 динара, а на тяхните 50 стотинки реално пише една втора. И много исках. След Доритоса едно почти безалкохолно коктейлче. Последен ден. Ciao amore!